Здравейте, приятели! Днес ще четем една по-различна поредица от книги Барбароните. Ние все пак ще продължим книгите на Дисни, но сега ще прочетем Барбароните. Приятно слушане и лека нощ от мен! Здравейте, приятели! В канала на Беники, казвам се Никол. И днес ще направим една нова поредица от книжки Барбароните. Ако тази книжка ви харесва, а имам още една, може да я прочетем в друг клип. И тази приказка се казва Животните от Африка. Тези книжки са кратички и има доста от тях. Затова си ги взех и мисля да ви ги прочета на вас, за да видим дали ще ви харесат. Нека да започнем. Животните от Африка. Нека да започнем да четем Животните от Африка. Татко Барба трябваше да пътува, но не можеше да се качи във влака. Просто е и така, както се качваха другите пътници. Беше толкова голям, че нямаше как да влезе в купето. Можеше да се побере само във вагона за животни. Във вагон имаше много клетки с животни от Африка. Всички бяха тъжни, защото искаха да се върнат в родината си. Татко Барба им помогна да излязат от клетките. След това смени формата си и се преобрази в голям съндък. Той се надяваше, че ако животните мируват, никой няма да забележи бягството. Ето, че вече пътуваха към летището. За сега всичко беше наред. Самолет се пътуваше много бързо и скоро се приземиха в Африка. Татко Барба изчака търпеливо в багажното отделение. Беше много предпазлив, защото ако някой ги видеше, щеше да им попречи. Скоро след това животните бяха отново по родните си места. Слънчето първо видя своите родители и през глава се втурна към тях. Всички бяха отново със своите семейства и приятели. Ах, каква радост! Ето е картинката. Приятели, ако ви харесват тези кратки приказки, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. Така, ако ви харесва това видео, лайкнете лайка, за да може да направя другата приказка, която пак е Барбароните, обаче с ето този герой. Барбалячо. И ето е книжката. Другите някой друг път ще ги купя и може отново с тази нова поредица да ги чета. Довиждане! Благодаря ви за гледането!